Отново се намираме в Ръжево Конаре. Този път е на пътя между Ръжево Конаре и Ръжево. Има една голяма база и зад базата се намира ето това сметище, което виждате зад мене. Като това сметище е до реката, която се намира там, където са дърветата. Кое е интересно да се забележи? Тук отново е играла фадрома. Или общината знаят за това сметище и очевидно са изразходили ресурс, за да докарат тук машини, за да избутат тези земни пластове по този начин. Което какво означава? Те са информирани. Тези кметове знаят за тези сметища. Ако това обаче е начина за превенция и за спиране на изхвърлянето на боклук тук, то как ще се очаква почвата, природата въобще да се възстанови и да не се просмуква цялата тази гняз в подпочвените води, които са толкова близко до реката? Айде обяснете ми го, как трябва да стане това нещо? Ето виждате земеделската земя колко е близо. Тук има земеделец. Този земеделец очаква добиви. Тези добиви по някакъв начин са зависими от, ето виждате, пластмаса и керамиди, найлони, до напрени, стеропори. Виждате ли? Точно до на човека нивата. Как се очаква продукцията да бъде качествена точно до това сметище, когато е тук със строителен и всякакъв друг битов и химически отпадък? Мен не ми е ясно тия кметове как така пращат техника тук да почиства в кавички, като те само запръстяват, избутват земните маси, за да отворят още пространство за изхвърляне и крайният резултат е отново екологична катастрофа. Ето това видео да се види от европейските институции, от европейските екологични организации. Ето, виждате ли отзад как са скрили. Избутали се, за да скрият отзад огромното количество сметище и боклук. Ето, виждате ли как са ги скрили отзад. И това продължава. Реката е буквално на 20 метра в тази посока. Община Калояново, село Ръжево Конаре.